да осветим Бургас и да го събудим. Бургас ще го има. Големи инфраструктурни проекти. Духа на Бургас. Бургас е космополитен град. Бургас започна да изгражда детски градини. Православен християнски храм. Възстановяването на казиното. Основните комуникативни артерии на града. 20 нови автобуса. Цялата морска градина. Проекта за интегриран градски транспорт. Без община Бургас пирит не може да има. Изграждането на много нови спортни бази, басейни. Един модерен съвремен европейски град. Пълна реконструкция на уличното платно. Новата пречиствателна станция в Метнар. Новото ларго на улица Александровска. В града, който е спечелил най-много европейски проекти. Аз съм оптимист. Продължавам да бъда оптимист.